Така пристигнал нашият герой край първото село. Новината за странника, който разменял сливи за смет, бързо се разпространила сред жените. С свито на топка гърло зачакал той и се помолил на Господ да му изпрати най-красивата, най-скромната и най-грижовната домакиня. Garbage for plums? Само обслужване. Self-service? Plums? Garbage? Чушката люта, пак люта, и ти си цонкеле кът